Пробай тук между двете, е до унало и нагоре. Ама трябва да си изтук. Няма, ти го контролираш, това. Много лиса! Повече газ. Трябва повече газ. Повече газ и ще ти е стабилен. Аз как върнах си? До вечера, докато си празнуете. Ме, заснели му! Как го връщам тук обратно? Как бе? Не случайно ми викат Джунин. Е, жи си чудо на цигара, аз съм отръщен от хорови. Ама са, ще да работиш. Я съм върнал, доня чутари, направо нагоре, през мет. Аре, аре, камерата пада. Друга година ще има снимки пак. Само джепето го бил догоре, пичове. Само джепето го бил до уйната. Е, показвай ми как се прави, дайте се. Тук жената ти мотори да види как се прави, е. Вземи го. А покачи този мотор, ако не му иска да бъбри цито тук нагоре, е. Описи друго, е. Това няма излезеш. Живо. Няма излезеш Астерев Хикса. И Астерев Хикс няма излезеш. Вот съм изморен, че му пръсна дух. Какво си изморен? Му забаря, къс той се не ти да се тръщи. Ще го пук. Вот аз си изпарачка. Мухамед, слявам какво могли, като ще там бе? Я го я! Ей, аз трябва да ви покажа, ще един път и това. Джепе, бе, показа ли им тия момчета? Ще се научат. Нали? Ще се научат. Какво показва, бе, това не може нищо. Те са млади. Те са млади. Се научите! Ма друга година, вейки, това е. Друга година, това е. Кой кара, кара. Кой карал, карал. Мама му, дай бой, трапа, ако не бъде... А метката, нямаш за метка? Метката страда, помни ме, на поинта на тръпа. 250 вот така. Така карам, така карам, цял ден го чакаме. Само тапи, но он брат, тапа. Ле, ле, тападжията. Бате, тападжията. Тападжията и минут. Ей, няска ти гаски. Дега, бе! Ниска пълни се. А? Пълния таска. Малко се почина си, че го имам. Върви иначе. Ей, дай да ви малко ти газели, бе! Ем ли го вашето гъце малко? Ей! Смяташ да караме не? Кво ли кой не можеш караш? Ей, малко! Раджо! Раджо! Почини. Ей, дя на малко, я си подъй. Няма голова. Ей, гаси, ей!
Ей! Дай! Почини малко и гаси. Сега като не мисля много да не мисля. Браво! Ти пък го намести. Ти кое натисна удия, бе? На екрана съм. Кой е екрана? Отзад. Значи не хвата без ръкави си. Искам да гледам. Тиня! Метка! Сефа! Да. Нещо не иска. Не мислиш глума. А? Не мислиш го яко, ама нещо. Вене ти люки. Няма. Яква шпека, бе, бръсницо! Ей, 17 минути го сваляш! Мои че джепи, показа ли им ти? Може няма кой не показа. Ще му уча друга година. Да. Тъй година това беше. Ей! Айде! Но не пали на скорост. Ява, дава седни тук прягото, да ти кажа как се кара на мен. Да ти кажа някакви тънко. Да ти кажа някакви тънко, си кой ми бягаш по края. Бе, смятате ли да караме, бе? Не стопчкава не за мен. Вече.